Първите имена в изкуството са успявали да създадат свои силно персонализирани естетически светове, носещи в себе си завладяваща образна поетика, разпознаваем стил на изразяване, сериозни смислови и етически ракурси към природните и човешките състояния, творческа мъдрост и свръхпрофесионално отношение към художествения език. Такъв е и артистичният свят на Дарья Василянска. Тя намира неговия живописен образ още в началото на пътя си, в онези трудни времена на 50-те и 60-те години на 20 век, когато българското изкуство е наложена строга, тоталитарна, идеологическа и естетическа нормативност. Може би като някакво спасение от нея, Дарья Василянска търси тоновете на една живописна и пластична система, която включва в себе си чистотата и непосредствеността, свободата и виталността на едно, условно казано, детско отношение към света и живота и към тяхното образно превъплъщение. Изглежда любовта и към този начин на изразяване, който в световното изкуство има своите респектиращи опори и представители, е толкова силна и трайна, че и то сега, независимо от очевидното развитие и промени, тя му остава вярна. Със сигурност там, в приказната идиличност на сцените, в топлия и романтичен театър на човешки чувства и природни състояния, тя намира спасение не само тогава, но и по-късно и още повече сега. Спасение от обединия хаос, от непоносимите обществени и личностни дисонанси. Вероятно се спасява и от тежестта на собствената си ерудиция, от страданието и тъгата на интелектуалеца, който разпознава и осъзнава горчивите истини на живота и смъртта. Всъщност всички религии и философии са създадени за да дадат по своя различен начин и път спасение от мисълта и страха за крайността на човешкото същество. Изкуството като духовна трансформация на материалния живот притежава и пресъздава още нещо много ценно и уви непостижимо в реалните човешки и обществени отношения. Хармонията. Това, което се търси и следва като мечтана утопия, това заради което малкото останали духовни хора не могат без изкуство. Струва ми се, че Дарья Василянска е намерила своята хармония в своето изкуство. И затова не се уморява да измисля и рисува образите на въбени и замечтани с някаква лека така жени, да придава на ясните им и едри лица някаква своя иконност, да ги поставя в романтични дворове и градини, да ги обгръща с цветя и плодове, да среща младостта и старостта. В своите поетични сцени тя съзира и голи женски тела, и майки с деца, и многолюдни семейства, но и себе си в спомена за стара градска къща с ми, градини и детски любви.